Уикенд продължава с рубриката Красиви отвън и отвътре. След като се погрижихме за нашите стомахчета и изчакваме да стегне хубавото Брауни, продължаваме към красотата. Казвам здравей на Дони Василева, и нямам търпение да ми разкаже какво ще си приготвим. Здравей, красиво момиче! Ще си приготвим нещо сезонно, нещо много подходящо сега точно за това време. А, защо подходящо? Защото Тиквата ще бъде основната съставка на нашата маска за лице, която ще направим заедно. И тя е най-полезна сега в момента, защото сега в момента е сезонът на тиквите. Аз много обичам тиква и съм сигурна, че влияе сигурно добре на всякакъв тип кожа, но ти ще ни кажеш подробности. Преди да продължим, искам да те попитам какво трябва да знаем като начални правила, преди да започнем да правим каквато и да е маска. Най-важното, мили момичета, на каквато и възраст да сте, е да не забравяте, че а, ниткоя маска няма да работи върху непочистена кожа. Ако порите са запушени. Ако ние не сме се погрижили, добре да почистим кожата на лицето, шията и деколтето, защото сега е много важно да кажа на, на тези, които за първ път ще започват да се грижат а, с домашно разкрасяване. Не забравяйте, мили момичета, че лицето ни започва от тук нагоре. Всичкото това е лице, защото ако се грижим само за тази част, много често срещам дами, които показват маски и мажат само тази част, като пропуска чията и декултето, ще се получи доста неприятно в една възраст, в която нали, ще имаме гладко лице и сбръчка на шия. А ти от тук нагоре, т.е. първо започваме да нанасяме маската от долната част на... Не. Или отново от от, от, от лицето? Не, не започваме. Ние си започваме да си мажем маската от тук надолу, но мажем то тук. Тогава, когато имаме възможност, разбира се, обикновено го правим в домашни условия, слагаме една кърпа а, и след това и се отдаваме, се отдаваме на, да, на удоволствието да се погрижим за себе си. И сега започваме. Сега, за днешната маска ще, ще ви трябват, момичета, две-три парченца, купчета, казвам аз, защото така режа тиквата, когато е сварявам. Сварена тиква, която няма да бъде напълно изтинала, а докато е още топла, т.е. когато сварявате тиквата, отделяте две-три купчета, вземате една лъжичка, добавяте мая, суха, най-обикновена мая, каквато продават и зехтин. Ето а защо Тома? трябва да бъде зехтин. топла? Т.е. леко по-топла от зехтин? В случая тази, тази маска е хубаво да се нанесе топличка. В никакъв случай гореща. Горещо нищо не слагаме. Пак казвам, почистваме добре лицето, вземаме тиквата, докато е още топличка. Слагаме маята. Тя действа по-добре, т.е. си взаимодейства по-добре с тиквата, активира когато се маята. активира се, когато има Страховно. малко нещо топличко. И аз ти предлагам, нашата тиква не е топла, за съжаление, защото аз съм я е сварила предварително. Сега ще в нашия случай ние ще я пасираме с цетка. Може да го направите с пасатор с... или просто да я смачкате с вилицата, mm -hmm. на кой както ме е удобно, в домашни условия. Така че аз ти предлагам ти да а, сложиш... С удоволствие? Да, тиквата и да... А по едно парченце ти... или... Ми, не, ще ги сложиме направо и трите парченца. Ние ще сложиме три, защото не са много големи. И сега може да пасираш. Тя е За добре да... сварена. Точно Предполагам, така. че а, по този начин... А, Жилките, които са на самата на самата тиква, остават извън консистенцията за маската. Да, Това като е те не ни пречат изобщо в случая, но ам, тогава, когато нанасяме, е, е по-приятно консистенцията да бъде гладка Финна. и по-финна. Да. Затова, дори когато специално на мен дори не се налага, аз ги минавам през цетка, за да ми е по-гласна. Ти ще и кажеш по дали е достатъчно или още. Още да... много. Още много трябва още Е-много да и по-смело по трябва да натискаш, за да може да излезе трябва ни това, което ще излезе отдолу, което още не се появява. Навярно, трябва да... Много смело. Прилагам повече натиск. Да, точно така. Точно така. Разбрах каква да. е. И аз се уча, както и нашите зрители. Да. Когато имате предвид, че ако тиквата действително е топла, то това нещо ще се случи, ще се случи още по-лесно. Да, След като го направим всичко това, с какво продължаваме? Има ли определен ред или както ние си преценим? Има определен ред. След тиквата слагаме маята. Хубаво е да изчакаме 2-3 минутки да си взаимодействат. Накрая добавяме зехтина, разбъркваме и мажем като оставяме маската 20 минути върху лицето, повтарям шията и декотето, след това измиваме винаги, абсолютно винаги измиваме маските с сладка вода. С топла вода никога не се мие. А, дори когато са от тези с глината, аз ще покажа по-натам и такива маски, тази тиква случи е малко, защото още Повече по... Да, ще сложим още едно Може ли с Да, бълчичка? разбира се. Така. Още Усещам понедно. как се случва вече магията. Да. Случва се. Сезон много, бой. е, много е приятно. аз винаги предлагам, събирайте се, правете си дамски събити недели, отделите си по един час, два, в които да така с приятелки, аз лично го правя с мои приятелки, да, да, се, да ги кана да се вкъщи, къщи, да, да си разменим женска неща. енергия, да си поговорим женски неща и през това време да си направим по една маска, като т.е. Аз... маската е сякаш ритуал, не е просто само грижа за, красат, за красотата, да, ами така. е нещо, което ни дава повече. Да, точно така. Маската е или цялостната грижа, било за косата, маска да направим, или по-натам ще покажем за лакти, за подмишници, за пети. Всичките тези моменти, в които ние се грижим за себе си, това са нашите моменти важните. Защото много често жените, забързани в ежедневието, особено тези, които повече работят, имат малки деца, имат много ангажименти, казват: аз нямам време за домашно разкрасяване. Не, не, не е вярно. Трябва да си... Дълго. Точно така. Трябва да си а, напомняме, а, че само единствено от нас зависи. Аз съм един изключително заед човек и казвам след като аз имам време да правя маски. Дори да ги снимам и да ги показвам, значи всеки има... Н това е извинение. Сега добавяме... Продължаваме. Към, да, към нашата тиква добавяме една лъжичка мая. Нашата лъжичка е специална. Сега ще се активира. Така, няма много да се активира, защото не е много топло. Ще си го представим. Да, представяме си го. Така. И разбъркваме предполагам. Разбъркваме много добре. Оставяме, когато е топличка, тя ще. Колко стане време трябва да престои с маята? 3-4 минути, може и 5 да се остави. Ето така. Тя ще се разтвори хубаво. Пак казвам, когато е топличка. Накрая добавяме зехтинчето и бъркаме много добре и нанасяме. Това е всичко. Какво е действието, да добавим какво гехтина? е действието на, на, самата маска? Тоест, за какви проблеми помага или е просто превенция? Тази маска да? е сезонна. Много е важно да кажем, че една лъжичка ни трябва и от сехтина също така. Много е важно да кажем сезонните маски, защо са за предпочитане и защо са препоръчителни. Защото тогава, когато е сезона на, да речем, на прасковите през лятото, а, прасковата е най-полезна, за да я хапваме точно тогава. Нали? Ако си купим зимата замразени праскови от някой голям супермаркет, те няма да имат същите полезни свойства. Абсолютно същото въжи и за всички плодове и зеленчуци, които ще ползваме в домашното разкрасяване. Те са полезни както за, за здравето и за организма, така и за кожата ни тогава, когато са в силата си. Сега е моментът на тиквата. Така, че... Това е един прекрасен съвет, който да. трябва да следваме. Аз ще се постарая винаги да показваме нещо, което е подходящо за сезона. Съдълзи, Много благодаря. А, наистина, това, което сътворихме, според мен ще бъде доста използвано през есенозимния период и ще ни помогне да запазим нашата красота. Благодаря ти отново за това, което показа, а ви останете с Healthy Weekend!